Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви предложа Volkswagen Caddy, нов внос от Холандия, 2016 година, 1.4, 110 конски сили, бензин с фабрично гориво метан. Автоматик с 7 скорости, климатроник, автопилот, навигация, камера за заден ход с двете плъзгащи врати, зимни гуми отпред и отзад, огромен багажник. Колата минава около 450 до 500 км на метан. Метана е 2 лева. От тук се сипва метана и бензина. Харчи около 4 кг на 100 км. Сметката е 8 лева на 100 км. Колата е разкошна. Много е приятна за каране. Има много екстри. Много е запазена. Тук показва бензина. Тук показва метана. Това е камерата за заден ход. Здрава, стегната, изправна. Всичко е наред. Може да се пробва, може да се тества, да се кара в сервис. Всичко по колата работи. Може да ни намерите на посочения адрес. Самоковско шосе 132, срещу синия кръст между Горубене и Панчарево, всеки ден от 9 до 6. Заповядайте, колата наистина си заслужава. Желая ви лек и успешен ден на всички.